момчета горди, Емир, Емре, Атакан. Очите им гори, семейният план, борбени сърца, свещи големи, заедно вървят и няма нерешими проблеми. Това е семейство, щастливо, силно, минало през всичко, но станало стабилно. Големи къщи, коли и пари, но най-богати с любовта си дори. Емир, Емре и малкият Атакан, гордостта на мама и на татко Хюсейн. С усмивки и вяра към всеки нов ден, семейството им е истински феномен. Имало е дни със сълзи и тъга, но никой не се е предал пред съдбата. С много труд стигнали върха, не живеят мечтата рамо до рамо у дома. Това се е сърцето, Хюсейн е силата, децата им носят надежда и красота. Където и да са, заедно вървят и с чест и любов света покорява. Това е семейство, щастливо, силно, минало през всичко, но останало стабилно. Големи къщи, коли и пари, но най-богати с любовта си дори. Емир, Емре и малкият Атакан, гордостта на мама и на татко Хюсейн. С усмивки и вяра към всеки нов ден, семейството им е истински феномен. От трудности към успехи летят, с обич и чест живота градят. Хюсейн и Асия, пример за света, едно щастливо семейство до края на вечността.